Здравейте на всички! Сега ще ви пусна едно видео, ще видите как този човек разплака тези две дечица. Но преди да ви го пусна видеото и след това ще го коментираме, моля ви да го споделяте това видео. Искам всички хора, независимо от тяхния етнос и религия, да видят, що за хора все още има в България. Гледайте видеото, моля ви да го споделяте и след като свърши видеото ще коментираме. Как може да съсипеш една детска душа на човек? Как може да го направиш? Можеш ли да това 4 годишно дете да обясниш, че не може да влезе в басейна? Няма да изляза! Няма да изляза тук, да знаеш. Днес тук ще плувам със семейството. Не можеш. Аз мога да дадам това. Това ще честа. Кажи ми къде е частен на човек. Кажи ми кое е частно. Тези хора защо ни казват, че не е частно? Извинете, господине, това място тук частно ли е? Кажете ми, Платиха. Можеш да ми го обясниш това, човек? Платиха. Абе, писна ми от вашия расизъм, бе! Писна ми от вашия расизъм! Това е общодостъпно място. Ти си го обявил на държавата, на кмета, на общината за общодостъпно. Разбираш ли? Не ли? Къде е табелата да пише частен имот, моля не влизай. Ето и други идват. Ако не ни Имате някакви неща. сценари. Андрей ме просяга. Нема пипай. Мухло, не ме го кофай, че аз мачам, знаеш? Мухло, снимате ли? А това ще път това сдиши. Емануел. Така, след като видяхте какво се случи, как да обясни тази жена на двете си деца, че не ги допускат до обществен басейн? Защо казвам обществен басейн? Когато един басейн се заплаща на територията на България, той не е частна собственост. Всеки един човек, независимо от неговия етнос и религия, който пребивава на територията на Република България, и има пълното право да отида на обществен басейн по закон. Как тази жена да обясни на двете си деца, че не я допускат нея и нейното семейство на обществен басейн при нормалните хора, само защото те са се родили в ромско семейство? Само защото са с по-различен цвят на кожата. Никой не избира в какво семейство да се роди. Нито аз, нито вие. Това Бог решава. Но този човек, който не е потомък на Левски и на Ботев, защото Левски и Ботев, ако те бяха живи, щеше да го спукат от бой. Защото Левски и Ботев си дадоха живота точно за това. Всеки човек, който живее на територията на България, да бъде равен, да няма дискриминация и България да бъде една свободна и прекрасна държава. Отгорето на всичко, този човек скача на бой да се бие с съпруга на тази жена, след което децата започнаха да реват още повече. Ето защо искам да го споделяте това видео, за да видят, що за хора все още има в България. Още нещо искам да ви кажа. Този човек не е потомък на Левски и на Ботев. Левски и Ботев бяха светила, които си дадоха живота точно да няма такива хора като него в България. Този човек е потомък на един човек, който направи Втората световна война. Не искам да му казвам името, че ще ми спрат видеото. Този човек е потомък на същия този човек, който беше лидер на Германия и направи Втората световна война, защото не искаше на територията на Германия и в света да има хора от друга етнос и друга религия. И този човек беше виновен за най-много дадени жертви през война. И този човек е негов потомък. А истинските българи, които са потомци на Левски и на Ботев, е време да се събудят. Защото повечето българи
живеем в чужбина? Как би се почувствал всеки един истински българин, който живее в Германия, в Испания или където и да е по света и не го допуснат него и неговите деца в дадената държава на обществено място, дали било то басейн или кафене? Не бихте се почувствали никак добре. Ето защо е време истинските българи, които са истински потомци на Левски и на Ботев, да се надигнат заедно с ромите и такива хора да бъдат спряни. Защото това не е единичен случай в България. Това е масово по големите градове. Не се допускат хора от други етности по басейните и по някои кафенета. Не може в 21 век хора, които и изглеждат добре, хора, които няма никаква причина да не ги допуснеш до обществено достъпно място, ти да не ги допускаш, защото ти така си решил. Ето защо отново ви моля да го споделяте това видео. Хората трябва да видят, що за хора все още живеят в България. И тези хора трябва да бъдат спряни с закон. Нашето заспало правителство трябва да се събуди и да направи закон за такива хора, да се дава лишаване от свобода. Отново казвам. Как бихте се почувствали всички българи, истински потомци на Ботев и на Левски, ако това се беше случило с вас в друга държава? Нямаше да се почувствате никак добре. Нали така? Чао от мен.